Здравейте, YouTube! Вие сте с Градинополис Гейминг, България, там. Сега ще цъкаме сам. С мен са тук Спиди и други тапаци, някои от тях. Ти. Сега отиваме да обираме банкомат. Банкомат! Да, банкомат. Банков автомат. И да се надяваме, че няма да има полиция. О, имам 60 000 в банката. Ще ги стегля. Идеалите. Ето къде ще бъня банкофак. Да. Саркофак. Кой ще почва да такова? What the fuck? Добре. Давайте си, опа. Чай да си изтегли с парче от банкомата. Почна ли да грабиш? Не. Не си почна. Ай, пиши! Робата му пишиш, човек. Написа ли? Не си написал. Добре, аз ще напиша. Мама. О! Някой граби, ай. Айде. Кой е то тапак, дето граби? Добре, аз си в бус. Бърках. Влизайте в колата, кучки. Изчезва ми със Ела лъва. оръжие ли искаш, бе? Колата ни къде е, бе? Чета по-мътата, спокойно. Няма я, чай. Да отворим вратата. Ще ти дам 35, не знам какво е това. Супер! Не ти трябва друго. Ти ще караш О, ли? мага, кой ти Не, дала? ти карай. Окей. 33, айде. Ама къде ли са? Перфектно оръжие. Ще ги намерим. Окей. Сега ще се скрием някъде. Без инвизбъл, нали? Добре, без инвизибъл. Ама аз не виждам крипсаджи, ама... Аз виждам полицай. Мамка му. Той чочката е в... Да, чочката ми... Да. Кой Окей. чучката? Нищо. Не е инвизибъл. А само с фикс, без фикс век, нали? Да. Окей. Ще запомни дропна в сампа, човек. Рапапам. Аз не мога карам. Знаем. Мамка му, аре. Виж, какво нагоните, мана? С патрука, бе. О, потрука. Окей. С патрука. Чакай, всичко е много напечено. Да. Успяхме да се справим с ситуацията. О, някой ми взе доста яко демидж. И на мен. Ще ни гърми колата скоро. Ти не си точен, спъкай гумите. Пръскай ги, че. Фикс. Да. О, мага. Добре, айде бой. Скри се. С 100 сейф нищо не мога да ви дам, ана. О, но. О, не! Арестован съм, мамка му. Аз пък умрях. Ръцете ми са в газа. Държа си на една работа сейфа. Така, всички сте заловени. Джойвайте в патрулката. Джойнвайте. Не можем да влизаме като сме така, само отгоре. Ето с как влезе? Де да знам, фикс не Фикс! Не! Ега, че по-шивя полицай, мала. Аз пък не ще мога карам. Сега, човек. Айде, ние пък не може да караме, човек. Вие живи Бре, ли какво сте? става тука? Айде, то пак се завръща. Айде, Вие живи ли сте, бе? Чакай. Да се свършва. Утафа! Живи ли сте, бе? Успокойте се, това беше... Господине, Това беше бък. елате в колата веднага. Добре, аз съм отдавали. Спиди! Подкреплението идва. Чакай, бе, забрави него, е. Чакай, той цъфна си. Бах ти чингето, забрави си. Пристъп. Подкреплението идва. Престъпника, кучко. Чай, Трябва че да го аз правиш не това. мога. Между другото. Къде ще ме караш това? Къде ще ме караш това? Чек на хуя си държа цял сейф. Че! Ай, стига, бах ти са катите чингета, човек. Издай, бе! Що сега?
Ще ме отдимя, бе, ей. То сбяга. Чай, дай да го убия. Няма бягаш. И аз се опитвам да бягам към теб. Не, Айде, трипи го е. О, С- мага, в затвора само е. ще задимя с димката. Вземи тази димка. И тази. О, не. Дай го настигнем. 15 минути тук, ти ненормален ли си? Да. Давайте да играем някакъв минигейм. Чакай сам да го убим тая. Чай да заловим другия. Не трябваше да вземе патрулката, ама... О, Бля, чакай, не умря. аз съм извън затвора. Над тия неща съм все пак. Да еба. Крипс. Това what the fuck? бяга. Къде избяга това? Много бяга, бе. Сега се качи в класа се качи. Не. Ще ме инвайт, А, те. на ус. Айде. Полицията си свършихме работата с малко затруднение. 15 минути ли е? Да, 15 минути. Махам му това. Махам Да, му. махай го да ходим минигейм, само кой точно? Сега ще... Тимта. Тим дама? Не тим дъма, бе. Мани го това тим дъма. Сърце. Сърейс. Сърейс, айде. Да, аз съм първи и съм най-прецакания. Шанс. Аз съм на най-хубавото място. Малко спам on the dance floor. Добре, събрахме се 5 човека ли сме, 6 ли сме, 10 ли сме, 100 сме. На Сърейс. Повече да не влизат. Subscribe for Градинополис BG Team. Не знам името как е. Оцели ли го? Градинополис Bulgarian Gaming. Е така. О! А, Feeling дропнат от дербито. Чакай, някой друг е влязал. Да си купа поне боен стил да мамота. какво Дай- стана всъщност? Дай ти лъва дъмо, лъва дъмо. Не бе, ние тук играем в момента. Майка Ще играем те. Само ще се стоиш там. Ама какво стана точно? Не знам. Ма ви играете ли? Еми, ние сме 4 човека сега. Хубаво, ама все пак снимаме клип, тъй че. Имаме нужда от хора. Едните ще играят На кой му на... спрянете, някой стряска в скайпа. Дали? На мен. Идвай, ама и кикна ли те от играта? Е. Значи идвай на лъва дъма. Аре, няма ли да идвате на лъва дъма, че? Не, ще бъдем в Сърейс. На майка ти путката, нали снимаме, аре, идвай тука. Чакай да си минем в Сърейс. Да, е. Аз знам, Снимай че съм там. последен, ама... На мен не Нищо. ми става. Чакаме ли, видно си прости. Утъфува човек. Влязах в дъма. Аре, умре. Опа! Омага, човек. Айде, да му съм. Без коментар. Готово. Да ми е Айде, главно. сет. Влезе ли? Чакай, ето тук си. Успокой се. Бой по мишето. Чакай бе, защо има гранати? Що да няма? Не, Аз защо нямам граната? Има Имаш варили. гранати Не, ли? бегай, бегай. Няма граната, казах. Вземи Бегай, този саунд. спаси ме, Кой спаси ме, има спаси ме. гранати тук? Спаси ме. Вземи! Ви, кой играете ти има майка му да е, бе? Някой да е О. казал, че... О, Мерси. чай ще... Мерси ще ми събори и 60 хапа, може би. Омага! Yes, Умрях бе. съм в полицията. Защото си заподозрян, може би. Сигурно съм заподозрян. Дайте да играем някаква друга сега. То върху тебе, между другото, пишеш и Wanted. Да. Мамка му. Чакай да Дерби. го махна от затвора. Не дерби, бе. Кю дербито по-яко. Ехо. Ай. Кю дерби? Да. Да си по-як не са. Ти в Coal Mine. Кю дерби, кю дерби, кю дерби, кю дерби, кю дерби. И леко ми спеме в скайпа. И ако на дерби става. Как ще става, кю дерби, бе? Става, бе. Дерби е по-различно. Дерби е по-различно от кю дерби, бе. Да, бе.
Който е на дерби да влиза на Q дерби. Кой е на дерби, дядо? Той иска лидер, сега иска и Ще инвайт. инвайт в яка банда. Мгм. И после ще го инвайт в някаква яка банда и ще иска лидер. Това бе. The One. Идва е на Q дерби. Май видях, че си джойнал на дерби. А не! Чочка! На кой на Q дерби? Ами, То почна. свърши. Ми се. Играй. Без фикси такива неща, то е забранено мисля, че. Какво сме само тримата, е? Защото другите са в дерби. А ние сме тим. Я го бъскам. Не, тъп съм. Няма да сте тим, ви удили си. Сега, че сме трима. Точно не? Ами виж си тим. Защото сме яки. Стига спрете се, че носи. Добре, аз искам да гоня, така че. Цъкайте се двамата, тапаци. Какво прави момента според теб? Какво правиш? 2-1 не е честно. На Дале. сапун. Не! Не. И вие ли сте трима, е? Бах, че ужаса. Поне са бяхме събрали на едно. После ще изгледам дерби. Умри, бе. Спри се, ей, Ох, Петрухан. пускаш ли му нещо? Кифтета ли идеш? Кифтета. Умри бе. Некс. Ай, не ми се отваря, ей, лапа. Ей. Ги. Ох, спирите яко ми е. Спиди, О, аз запуших вече. спиди. Скоро са дали ти влезе. Много. Аз ще видя конзолата после, кой е писал команди. Аз нищо не съм писал. И ти трябва да го забраниш фикса тук. Може да го забраним. Но за всеки случай ще видя кой е писал команди. Ами аз съм на Му честни лепи 50 лар. хата, така че... На колко си? Честни 50. И аз съм на 470 човек. Аз съм на 570. Мамка му! Ка се обърна. Добре бе! Ох, ами Иска да завия. ви ма младчихте в О, началото. Един кубик време. О, на 4. Давай по спидите, той на малко да го елиминираме, айде. Аре. Той само бяга. Защо ли? На колко си е спидак? О! Запалям. Видяхме кой спечели. Рич Нига стана богат, спечели О, се аз насоки. съм трети. Още по-богат нига съм. Чакай си купа лева. Ми трябва още малко. Ей па. 9 лева. Друго нещо. После да ще играем. изиграем дерби, Айде нали? да правим един евент, бе. Чакай, ще играят дерби в момента. Дерби ли са още? Чакай да ядам минигеймс тогава. 5 цела. Да Лан се обърна. Да играем едно тим дъма, айде. Еми, трима сме. Ма ти други ще дойдат, бе. Окей. С кой съм? Рип. Аз съм сам. А не, с Делан съм. Той е Wanted. Оха. Тука поне ще оспорвам. Аре бе, що не влизат, бе? Защото още уния играят. Абе, не ме интересува да идват тука. Бият се за първо и второ място. Окей. Щупи си клавиатурата, Има супер пач. Еми 2 в 2 ще играем явно. Ще разчупи. Чочка, бързо, лъва дъма. Свързано. Аз пък Ето, мога виж. бе. Тим дъма. О, Ето е така, така чочка без последната на кой на черта. То ми ще влезе. Е. Чочка, майка ти дева. Както и да е. То ще мъкне ли, че сте си инвайти? Дайте му и да се спре. Не, аз го чета. Дай му първи ранг плюс те спера. После чай, че игра в момента. Кажи му. Иди кура. И ще ми спъми в екшена, що не мога да карам колата. Кажи му, Защото сме яки. пишката. Тук откъде сега беше? Де я знам, аз тебе следвам. Ти хиляди пъти сме играли тук, човек и мен следиш. Не ми. Виж къде дойдохме, като
следиш, бе? Дойдех ми. Дойдехме. Дойдехме. Бе, къде дойдох? Сам, бягай, долу. Тях някакъв педал. Остава тук е. О, вижте, трима, бе. Ами, ви колко си? То с по него свалихме. Help me. О, фак. Не. О, не, бягай, скри се. Миташки, къде си? Здравей. Прашки. Мяу. Хо-хо-хо. Охо, ама рипваш. Ей, за малко ще те забия само на, бе. Филинг изрязан. Че? Да фак. Стига, бе. Да, чек, трепиш го. Ба! Трепиш го и към. Ние тук се избутахме. Не, чек. Нещо много ми мръсна мишката. Пишката. Нищо, кое да става? Чимре. Чести to the one. Омага! Чочка, къде си? На чим дома? Ти им дома. О, отиваме. Аз съм с Була. Аз съм с Далани миши. И ги... Аз съм с... О, който? аз чочката Ето, спиди. И двамата сте wanted, между другото. Аз ще заловя. А защо чочката не е с... Ника с чочката? Защото забрави паролата, лай. Не знам, викаш, чакай, ти малко излезна. Влезна, чакай да му давам вип по нея. И лидер на Випганг. Сега няма му давам лидер. Може ли в по-яка банда да ме инвайт? Инвай го в клипс. Какво съм да? Кикосем, да. Да, бе. То си ме радва. Тук ще е в нея, бе. Кога е бил в Крипс този пак? Той не знае какво е Крипс. Чакай, той не е в клипс, да. Той е бути. Аре, инвайтни ти го в полицията, това е. Що е? Що е? Какво ще стане? Цял живот ще свити двамата лидери. Един мембър е голяма работа. Моите ми се бъвите. Той пак нищо. Той мембър ще ми изстрои душичките. За какво се спрях такъв някакъв аз? Чочката пак ли му изгаряме хамбушаните? Не, бачи. Чочката. Фак. Чочката е най-дивия, бе, човек. Но за какво му спря, не тъм. Яба, Да се прилета яко. Чочката рипна. Криса! О май гаднес. Майко. Бах му майка. Ми так. Паднал Стига съм с хубав тим. Ми съжалявам, ме убиха. От гръб. Бах. Айде едно дерби. Чик, така ми... Евент. Така ми върви, че направо съм забравил, че снимам. То пак ще лаги на Сан Андреас. Давай, защото аз не снимам с това. Да. С голямата видеокарта, с главната. С 20 гигабайтовата карта, с процесора, който си е i8. Не, снимам с това, с вградената в процесора, в принцип. Тя игра много слаба. За голямата видеокарта. Колко човека сме, мисля, че сме си. Колко мегабайта ти е в градината? Де да знам. 6 човека сме. Моята е много малко. 256. Не знам, мена в принцип ми е 4 гигабайта. Може да питам защо Energy е с 2 ника вътре. Единия не е него. А те ли?
Пиши му на пома на човека. Не знам, човек, сигурно преди седмица беше влезна. Двамата бяха вътре и той пише не съм реал. Ама ето на тъсата го пише, не съм реал. Колко Шест човека човека сме тук е? Добре, Чучката е с мега як пинг. то спочва интересно. Защо ме гоните всички? Иди идвам да ти помогна. Здрасти, не сме горе. Ай сме тим този път. Добре. Майко. Бъснете са, така бъснете са. О! Не, Ох! не. Запали се, айде. Кой? Супа и духата. Делан. Айде. Не, защо го направих това нещо? Гледай са. О, Ей, как се разминах чочка с него. Роша. И аз с него се разминах много. Гледай го е, майка му Роша. Сега мишето ще го хвани котито. След това някой се разби много яко. Ще ги тук всичко се залепи. На колко хъпа си? Колко ли не? 827, не! Завъртяха. О, фак! Умри бе. Обърнах се. Не! Пак се обърнах. Не! Щочка! Мерси! Обърнах ме накрая. Спиди, ти с кой си тим, бе? Момента аз не знам. С мене. С тебе няма да бъде, ти не можеш да играеш. Аз бягам Някой- от всеки, защото всеки иска да обърне бахти. Еми да, привлекателен си някак си дед. Добре, аз вече пуша. Пушиш ли е? Пуша. О, си малък да пушиш. И аз на твоите ги пропуши. Сега тук ще назби много яко. Кой клас си е? 8? Аха. Еми, О, как и аз тогава. Как се разнаят с мен? Ох! Това миши. Да беше се излепил. Не. Бе, само аз не съм на малко хъпа. Не, Аз съм на 860. Чочката, що ни говори? Чочка говори, Роша. Мишиш са. аз взех повече демидж от тебе. О, Кил? добре, зарязвам те. Не! Не мога да обърна. Какъв ще той пак, де че го обърне? Той се обърна сам. Не бе, говоря ти, той отпада от състезанието, ние ще го обръщаме. А. То тогава няма да има край. Не. О, това кръвно да ме има. Мамка му. Поне свърши пети, какъв е проблем. Чакай, чакай, че сме повече хора, ме да. Не ме блъскай. Яба, даба, ду. Не ме блъскай. Чакай бе, искам да набера просто. От тук те се набера. Като го измлатиш, направо става Роша картина. Усетих. Ама аз не можах да го направя. О, измати го. Обърна. Не, горе. Гледай са. Прекалено съм Чакай, бърз. че точката... Трима искаха да ме обърнат. Аз не исках. Случайно ще да. Яба. Ябана. Той е едно са фиксна, не знам. Чочката се обърна, ама се Ще оправя. видя, ако се фикснал, ще му пръдна в газа. Не знам, защото ни пуши, ама... Аз вече съм на... Аз съм на 318. Милгани. Аз съм на 392. Пак с по-добре, бе. Ма... Бах ти лага. ГГ. Ало, лова дъма. Аз спидито ги прави леш. Ти пък стоиш горе. Що да не. Бах ти прото, човек. Той ще вика, че съм фиксен, пък аз пуша. Охо. Айде, добър, флипна се, Кой го направи това? мишето. Аз го бърнах и той се флипна. Уорн. Не. Мишето отпадна. Ко? Хъпа и съм фикс. Чочка, мани ми са от главата. Да го инвитна ли? Айде, Нали да. по-риска? Чочка. Спиди. Гледай се. То са много топ. Що пише Welcome? Аре, Спиди, действай, тапак.
Виж си това, бе. Дали който не е главен лидер може да дава помаци. Да видя ли? Да, ти не си главен лидер, виж дали мога да правиш помаци. Мога. Чакай, махни го. Да, спокойно. Нека да може. Стига. Как да го махна? Унинвайтни го и... Махни го и... Махни го и го инвайтни пак. Оф, това няма да свърши скоро, човек. Айде дай се тряскам и това е. Аз ще се запаля сега. И отиваме на следващите работи. Ако Чули? го инвитниш, ще е вала. Защо не мога унинвайтна? Готов? Унинвайтни баца. Ох. То пък инвайт ни баца. Не, пише използва унинвайт, айдито му пък го пише, нали? И пак не става. Подпали се сам. Направи. Как да го махна? Да го махна. Кажи Стига. да лехне. Аз това му пиша. Сега сте се занимавали с това сега. Няма да е помощник. Те. И да си оправиш... Браво, чочката спечели. Айде. повече няма буташ. Ами така си марал. Айде да такова ми... Омага всичко ми се е разбърникал, тук трябва да си ресен. Ако разберем, че това се употребява с цифра, веднага го махаме. Да, бе. А то фулар има ли? Как да няма. Не, служи ми. А то пък няма да може да му Не. Прон. Хубаво това беше за сега от нас. Да, не мога да сложам фулар. Мък не, ще има още епизоди на Майнкрафт и други игри. Чао. Майнкрафт от мен.